Бургас и останалите общини от Южното Черноморие излизат на туристическата карта тази година със силна реклама към външните пазари. Тя е насочена основно към Великобритания, Полша, Германия и като цяло към страните от Средна Европа и Скандинавието. Това стана ясно по време на среща на тема «Развитието на туризма в Бургас», инициирана от председателя на Общинския съвет в Бургас Михаил Хаджиянев. На нея присъстваха депутати, общински съветници, представители на местната администрация, на хотелиерския и транспортния бранш, медии. Днешната среща е част от множество такива, които аз в качеството си на председател на Общинския съвет се стремя да инициирам. Считам, че това е работещ модел за вземане на решение, когато участват най-широк кръг експерти и заинтересовани страни, когато се чуват различни мнения и становища. За туризма знаем, че е основополагащ елемент в нашата икономическа дейност. В социален и в икономически аспект е в основата на развитието ни. Затова днешната среща е съвместна с една структура, за която много от вас може би не се чували. Това е консултативният съвет по туризъм към кмета на община Бургас. И въпреки, че може би не сте чували, трябва да знаете, че това е една работеща структура, изключително продуктивна и открита, която генерира множество от успешните идеи и инициативи, които са свързани с развитието на града. Отчета показва статистиката за изминалия сезон 2023 година, който беше очаквано по-добър от предходните. Но въпреки това ще кажа, че за нас времето на COVID-кризата беше едно много добро време. За община Бургас това беше момента, в който ние да изпъкнем на вътрешния пазар. Така че акцента на 2023 беше наистина подобряване именно на тези резултати, гледайки към вътрешния пазар, гледайки към България. Това е и разликата с 2024, в която ние ще се обърнем наистина към външните пазари. Това е продиктувано и от програмата на Министерство на туризма, в която ние сме партньор в 5 проекта, в 2 сме водещи и там очакваме един по-добър растеж. Това, което трябва да наваксаме, естествено касае и идващите туристи отвън, дали с полети или пък чисто сухопътно. Наистина това е нашата цел. Какъв е профила на туриста за новия сезон, който наближава? Профила на туриста за новия сезон е семейния турист. Това до някъде беше и в предходните години, но българина, семейните хора, българите. Сега обаче вече търсим тези семейства, по-млади хора, между 25 и 45 годишни, които да дойдат и да оценят това, което Бургас може да им предложи. А община Бургас за хора с деца е едно прекрасно място. Нашите плажове са много добре поддържани, цените, които могат да получат в Бургас за плажни принадлежности, не могат да бъдат конкурирани от никъде другаде. Освен това, предлагаме за деца една прекрасна морска градина, много други развлечения, а самите родители естествено могат да се забавляват с богатата културна програма. Освен отчета за изминалия туристически сезон, на срещата бе представена и рекламната стратегия за сезон 2024. С видео и рекламни материали Бургас и регионът ще бъдат активно рекламирани чрез проекти, осъществени съвместно с Министерството на туризма. Специално изработен клип пък ще включва както емблематични морски локации, така и красотата на Странджа. Това е много важно да се каже, че Бургас се представя като част от бранда Южно Черноморие. В последните години, бих казала, дори десетилетия,
Южното Черноморие много рядко се показваше като един общ бранд, като една обща дестинация, а сега заедно с всички други черноморски общини, говоря на всичко, което е от Несебър на юг, създава общ продукт и така ще бъде рекламиран за външните пазари. Ролята на Бургас водеща ли е в този продукт или са, да кажем, че са равнопоставени всички общини? Бих казала, че сме равнопоставени, но в същото време ролята на Бургас винаги е водеща заради експертизата, която ние можем да дадем за тези проекти. Знаете всички, че когато говорим за проекти, Бургас е водеща община за цяла България, не само за Черноморието. Затова и ние подпомагаме активно всички други да могат да направят едни добри проекти, да бъдат осъществени всички медийни планове, тъй като тези проекти касаят най-вече изпълнението на медийни планове от страна на туроператорите в самите държави, в които рекламираме. Говорим за Великобритания, Полша, Чехия, Германия, Дания и други скандинавски държави. Чуждестранните туристи това лято, кои ще бъдат най-активните чуждестранни туристи, полетите, притесняват ли ви така ситуацията с Фрапорт в момента? Не трябва в момента да говорим за притеснения, тъй като това е една различна тема, но ще кажа, че имаме силна заявка за английски пазар. Увеличението е с 50% за ранните записвания за Англия. Това е и в предни години е било втория по важност пазар за Бургас. Говоря като регион, не само за община Бургас, за летище Бургас и естествено увеличение на първия най-важен пазар за нас, а това е пазар Полша. Естествено ще говорим и за сухопътните пазари на Турция, Румъния. Това е също много важен акцент за нас, но там медийните планове се реализират много по-различен начин, докато тук ще бъдат осъществявани от туроператорите, които и познават профила на туриста, идващ с този тип настаняване и на записване. Като обща тенденция за пренощували туристи в местата за настаняване в Бургас, се отчита ръст спрямо предходната година с 10,2%. Има определени културни събития, които генерират туристически поток и те имат пряко отношение към развитието на туризма. Но цялостната културна програма променя атмосферата на града и това е една целенасочена политика, която води община Бургас. Отново ще бъдем домакини на Spice Music Festival. Това е голямото събитие за годината. Отново ще бъде поставен един акцент, който да привлече на хиляди туристи. Знаете, миналата година зоната беше малко ограничена. Това вече няма да го има в тази година. Зоната ще бъде върната в предходния и размер. Отново ще има Суар, който привлича една много различна публика от тази на Спайса и на другите музикални събития. Ще предложим отново богата музикална програма на остров Света Анастасия. Там ще бъдат поканени известни български изпълнители, но и нещо специално. Празнуваме годишнина от създаването на острова като туристическа дестинация и ще се постараем да направим една прекрасна, богата програма за 15 август. Заедно с традиционните фестивали, които се провеждат, продължават и тематичните уикенди. Продължавате с тематичните уикенди? Продължаваме, да. Този много успешен туристически продукт за община Бургас, който беше наложен преди 3 години. Тогава поставихме неговото начало и Бургас стана една много разпознаваема дестинация за пазар България именно чрез тях.
Над 2000 души от цяла Европа се очакват през септември месец в Бургас за състезание по художествена гимнастика за спортисти 50+. Още през юли пък се очаква голямо събитие, свързано с бойните спортове. В момента се разработва концепция за превръщането на Бургас в спортен хъб за подготовка на отбори от всякакви спортове. На срещата бе дискутиран и наболелият въпрос, свързан с летище Бургас. И няма да скрия, че един от най-важните проблеми е проблема с нашето летище. Нашата, така не се иска да бъде врата към света, врата през която да влизат хиляди, стотици хиляди и милиони хора, врата, която по една или друга причина към настоящия момент е затворена. Нашия форум е посетен и от наши народни представители, за които съм сигурен, че ще защитят като един интересите на града ни. Михаил Хаджиянев е подготвил докладна записка с предложение Бургас да излезе от сдружението на концесионера на летище Бургас Фрапорт Алианс Българско Черноморие. Причината е, че община Бургас редовно внася годишна такса в Алианса, но срещу това среща некоректно отношение и липса на реклама за Южното Черноморие. Предложението ще бъде гласувано в Общинския съвет на Бургас на предстоящото заседание следващата седмица.